Здравейте, зрители на канала Nerd Zone, аз съм Картач и това е поредното разиграване на играта The Battle for Westland от вече петата кампания Scepter of Fire епизод 2. Един доста дълъг сериал. Трябва да ви кажа, че още един герой се присъедини към тази драма. Дърсторн, по-скоро. Да, Дърсторн звучи най-добре. Лорда на Джуджейското царство, или поне на този клан. Дърсторн не беше много щастлив то същия ден, когато се присъедини явно, нито по принцип, но днескашния ден му беше още по-нещастен от другите дни в Джуджейския град. И да видим се какво става. Айде! Дърсторн, какво казва? Къде е толкова пак Рогнур? Къде се е дянал, нали, толкова пак Рогнур в общини? Време е да рапортува за случилото се на повърхността, а той закъснява. Може би аутпостът е бил задържан, едва ли не, превзет или нещо такова. Ха, нямало е атака, нали, по границите, откакто хората дойдоха от през морето, защо някой ще ни атакува ся. Елфите може би искат нашето злато, казва кухнар. Много добре. Нека да се опитат тогава. Хей, Дърсторн. Започнахме ли? Крал Халдрик дойде сега и искаше да говори с теб. Говори с почет към древните, към старейшници, момче. Защо закъсняваш? Нали, пратеник не дойде ли да ти каже? В общи линии? Не. По-добре е да ме оставиш мен да обясня. Крал Халдрик II от Уестнот дойде на портата и трябваше да я затворим, което отне доста време. Какво, нали, иска той и защо трябва да затворите портата? Искаше да сключи сделка с нас, да ни даде магически камък, наречен Рубина на огъня, и каза ни в общини да направим скиптър от него, за да запази, нали, за да пази от лошата магия, или нещо такова. Ние затворихме портите, защото елфите ни атакуваха. Какво ще ни даде в замяна? Даде ни 5000 сребро сега и ще ни даде още 5000, когато му дадем готовия скиптър, ако е направен преди да умре. Какво? И ти вече си приел, глупаво момче. Трябваше да дой за един от старейшините. Можехме да вземем доста повече от 10 000 сребро от него. Това е задача, която ще отнеме много години и нали, цялата тази работа сега ще ни донесе много малки печалби. Съжалявам, лорде, но той каза, че ще трябва да отиде до друго племе, ако, нали, аз си тръгна. Не можеш ли да разпознаеш блъв, когато го чуеш, бе? Тъпън. Той знае кои са най-добрите ковачи, най-добрите занаячи, и нямаше да отиде до друго племе, дори и да отлагаме с години. Както и да е, каквото и да е, каквото, нали, е свършено, свършено. Ще трябва да работим за по-малко, отколкото, нали, аз предпочитам. След като това момче се е спазарило толкова лошо, нали, що не го оставим той да изпълни контракта, ако се провали,
Точно и на него. Много добра идея, Багур. Се нуждае от някаква подкрепа все пак. И се нуждае от много опитен ковач, за да направи скиптера. Защо да не изпратим... Защо не го изпратим да намери Турсаган? Имаш пред Улото Джудже, което живее на север. Точно така. Той е единствения, който знае как да кове нали, скиптери по начина, по който Халдрик иска. И нали, така и така си няма кой знае каква работа. Нали, няма да има проблем да изгуби едни 25 години за тази задача. Много добре, Милорд. Нали, ще отидем на север, за да намерим Турсаган. Имате ли някаква идея къде е той? Отиваш най-на север, до най-северния вход на пещерите и след това отиваш още на север. Той е някъде в тия хълмове. Какво пропуснах? Кой е този дявол? Нали, не, кой подявол си ти, не, кой е този дявол? О, боже, кой подявол си ти? Изглежда... Сема си с Ругнор. Ще го следваш на север. Оги, оги. Има кампания между другото, която се казва Чука на Турсаган. Турсаган е бати бруталното име, като се замисля. Която кампания, аз си мислех, че явно... Да, може би след като... Може би на Турсаган ще му трябва този специален чук за изкове скиптера. И двете кампании някакси се преплетат, или пък чука на Турсаган ще е някакъв остатък от него и някой друг ще го намира. Нямам представа, между другото звучи супер интересно. Може би това ще се случва някъде по време на кампанията Наследник на трона, която е основната кампания на играта и се развива стотици години, ако не се лъжа по-късно от та. Но до нея стигнем, няма какво да се чудя. Пътешествието към северната пустош беше дълго, нали, защото тунелите въобще ни бяха доста кофти, а имаше доста опасности в тях. И пътища като цяло далеч не бяха сигурни, защото имаше доста орки по тях и по-лошо. Какво по-лошо от орките, не мога да сетя сега какво имат пред, ма сета, както и да е, може би имат пред не мъртвите, всъщност като замисля. Защото някъде в този момент се развива кампанията с Ардона. Но както и да е, сета, те нали са стигнали до, нали, те стигнаха до северните земи и започнаха търсенето си на нали, ковача на Руни Турсаган. Огнения мъдрец, или както там е, да се хича Файер. Уау, доста голямо пътуване. Така, сега къде отиваме? Издиша лед. Много добре, Аланин. Икончето издиша лед. Ха, много красиво. Нали, къде отиваме? Пита той. Нали... Непрекъснато правихме погрешни завои и се биехме с орки месеци. Нали, по-добре това пътуване да си струва. Трябва да намерим мага Турсаган и да го убедим да, нали, да се върне в цитаделата с нас. Той е някъде тука. Как се очаква да го намерим всъщност? Може би е... Може би ще единствената къща тука. Никой друг не е достатъчно луд, за да живее толкова далеч на север. Дори елфите няма да ни създават проблеми. Освен тролите и огърите, нали? Те живеят в далечния север.
Може би бродят някъде тука. Да, а може би ще трябва да се сбием с тях по пътя си. Така, Турсаган. Трябва да намерим Турсаган и да го убедим да се върне в дуарските земи. В крайна сметка, единствената къщата, тук се оказа, че има доста повече къщи, но нормално, в смисъл, такава е. Трябва някакси да станат мисиите. Уляла, уляла, какви укрепления. Е, това ще трябва да го укрепим цялото. Вече го виждам. Вече го виждам. Или пък не. Или пък... Както и да е. Така. И да видим сега. Какво му призува? Гардсмен, разбира се. Скаут с 10 от 30, може би си струва. 20 от 40 файтър. Файтър с 19 от 41. Гардсмен с 13 и 21 от 47. Доста добре. Оу, вълчоци. В общи линии имам файтър и гардсмен да призова. И 12 за нищо няма ни стигне. И огъри, и глупости. 14, пак за нищо няма ни стигне. Е така. Лево едно. Бах ти вълка. Вау. Леле. Хайде да видим. Вау. Тие огъри са доста мощни, между другото. Ой. Неутрален е поне. Ако беше хаотичен, щеше да е проблем. Не съм сигурен, че искам да се сблъскам по този начин с него. Ма нека да пробвам. Лошо. Сега ще ме разцепи. Ааа, какво е това? Това е грифон. Кроук. Нещо казва. Говори на нас. Какво искаш, грифоне? Името ми е Кроук. Вие господаря ли търсите? Да. Можеш да ни помогнеш? Въобще ни нещо огъри. Нали, ако ни помогнете с огърите, и аз ще ти помогна. Да, ще ви помогнем. О, да.
О, да, ще ти помогнем с огърите. О, да. Ха. Умаста. Така, сега се надяваме само да не се наложи да реснем хода, което най-вероятно ще стане. Айде. О, да, оцелях. Няма да рискаме хода. Смит или Steel Cut? Steel Cut. Почти сигурно ще е по-добрия вариант. Айде да видим. Лошо. Ай, видим така. Дано не се наложи да ресна. Много добре. Този вече е парагон, обаче. Кроук. Грифон. Парагон, грифон, окей. Много добре. Окей. Хайде да видим. Тук още едно дърво идва. Как да стане? Как да стане? Как да стане? Много добре. Е, да видим. Не искам да го рискувам. Окей, добре, тук е добре.
Айде. Това беше за доста малко. О, не. Добре. Сега ще се пробвам да ги принудя да... Ма не, ширес не хода най-вероятно, но както и да е. Хайде да видим. О, да. Май си. Сите единици ги върнах където трябваше да ги връщам. Хайде да видим. Ето това е къщата. Така, я да видим сега дали ще стане. Махай се! Птицо, или ще изгоря във въздуха. Той не иска да говори с грифони, изглежда. Мисля, че някой от нас трябва да отиде там. Може би човек. Сега ще видим. То си каже. Охо. Ето така. Може би ще наложи да рез на ход 11-12. Както и да е. Дай да разгледам местността. Какво искате, хора? Оставете ме. Стари магиоснико. Нали, идваме съобщение от Лорд Дурсторн. Той те моли да се върнеш в града. Ха, то глупак си мисли, че мога ми нарежда. Какво иска? Нали, за какво съм от аз? Нали, влязохме в споразумение с краля на Уестнот да изковем скиптър за него. И
Предполагам, че Дурстор не иска да му го изкува аз. Еми, няма да го направя. Не искаш да направи скиптър, който да съдържа магията на Рубина на огъня. Много добре. Твой избор е направен. Рубина на огъня? Какво е това? Някакъв безполезен скъпоценен камък от Уестнотците ли? Да, Уестнотски камък е, обаче се предполага, че с много могъщи магически сили артефакт и буквално с най-могъщия артефакт, който някога е виждан. Дори и нетрениран човек може да го използва, за да фърля огнени топки. Силни колкото архимаг, едва ли не. О, така ли? И какво Халдрик иска от нас да направим с него? Да потиснем силата му, интензитета, в смисъл да потиснем лошата аура едва ли не и да вдигнем интензитета на силата. Разбирам, много добре тогава, ще ти помогна да изковеш скиптъра. Нали, в общи линии най-могъщия артефакт някога виждан. Това ще е истински тест за уменията ми и предполагам, че от нея много години. Добре. Все още има диви животни тук, трябва да се върнем в пещерите. Турсаган. Знаеш кога ще мога стигна до там? What? Това не го очаквах. Ето, това не го очаквах. Така. Та мисия рязко стана по-интересна. Много рязко при това. Опа. Това най-вероятно се ресне също така, но това не е толкова голяма драма. Охо, огър. Ние трябва да се върнат тука. Мисля, че мога да се спра. Айде да видим. Сега, да видим. Много добре. Айде да видим. Още по-добре. Само че толкова най-вероятно са ресни точно заради тия.
Окей. О, да. О, да. Я да видим. Хода е млад. Може да се направи един рестарт до... О, не. Едният вариант е така. То сега надали ще го нападнат, може би. Не. Или пък ще го нападнат. Сега ще видим. Ще установим бързо. Айде, рискувам, ако не, рискам. Много добре. Въобще не е така. Дай да видим. Дай да видим. Лошо. Едно толкова очи върна. Това е малко по-назад. Добре. Не, всъщност не. Ети е точно така. Това чуче нагоре. Това тука. Това ще тръгне нагоре. Окей. Хайде. Няма да успее.
Окей. Тук саган. Тук сме окей. Лошо. Не, оцелей. Не, няма как. Няма как да оцелее. Я да видим. Джуджето ще е подложено на стрес малко, но това е по-малка драма. Не. По-скоро някакси не искам да плащам тази цена. Хайде. Последният удар, който можеха да нанесат, го нанесаха. Не. Тук пак ще има изпепелят. Страшно. Така, в общи линии вълчоците само два могат да атакуват максимум. Се надяваме, че това ще стигне. Опа, не. Турсаган, не, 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 Турсаган. Така. Повтарям същата процедура. Не. Ай, въобще ни няма да рискувам нищо тук. Окей. Супер. Как точно тия диви зверове няма да ми убият герой следващия ход, ще видите след поредица ресвания, предполагам. Айде, Steel Cut. Айде да видим. Така. Както казах, след поредица резка ние ще видите как те няма да ми убият герой. Защото в момента не го виждам точно. Оле-ле. Thank you.
Са много малко кръв. Steel Cut. Айде. Ти да видиш. Орелчо е бил важен. Айде. О, да. О, да. Освен, че ще ми убият главния герой, но както и да е. Ако не го убият, ще е много добър рез. А, не трябва да ги забравим тия. Айде. Така, така, окей. Оцелей. Всеки един удар, а? Трябваше да оцелее един път, да го цапне под сафарата и всичко да се свърши, но тежка мисия. Добре, няма да правя експерименти. Стилкада. Толгар си знаех, че някъде ще го срещна. Не знаех къде точно. О, да. Айде. Турсаганчето продължава в правилната посока. Айде да видим. Само това не трябваше да става. Как този вълк не умря там? Как не умря този вълк там? Мамка ти. Рунмастър един шием. Окей. Окей. Така.
Така, въпрос е как да не умре единица тука. И това да не е рун мастера най-вече. Окей. Сега тук ще парат на качването. Мисля, че няма да умра. Сега въпрос е както и да умре. Айде да видим. Много добре. Турсаган се придвижва тука и на следващия ход ще приключим мисията. Ох, далеч не е чак толкова лека, колкото ми се искаше. Сега съм в пещерите отново. Ела, нали, обратно към юг, към града. Толкова за този епизод. Очаквайте следващия, със сигурност ще бъде супер интересен. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил две предложения за вас. Аз бях Картача от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи!